кажа на Тошко Живо тук, дали да на тренера, Костов. Ай, ти имаш тя сенки. Ай, кажете! Че знам магазина там? Южния полу като ресторан. Че знам е? Той е както да взимахме сенките. Южния полу, мигам от ресторан за нивета. Но това, че беше не изпекал една тава. Дари свири малко, ей! Добре, ще ти е чекай. Драго е, драго е, ако от мога ли маше. Маше е минал ево. Икей! Раято! Марко, го сгара си потата, аз е търкотка. Само черни да говорим в Польша. Ani grazie me. Чего? Да, вылез. Мы тут надо так прайсе. Вот, что ты резерва, Искат да удари, дай го, от шеста. Удари се по главата, горите шо те. Те не топка. Рачо, кай, ай, ай, ай! Ай, ай! Не пускай, не пускай! Гор, гор, гор! Браво! Не, не, Симо! Дали как се прави? Я Ще казвам какво прави той. Не, пускаш, той пускаш. Пробачка ти играе, да.
Сам. Опа. Че ту? Браво, че горе! Браво, пана! Браво, пана! Добре, добре, нищо, нищо, нищо. Заплюйте на главата ли? Махте фотък тясно. Гледай човека тясно. Гледай на главата. Да иска, един да иска в центъра. Лука! Бие, бе! Чето! Ай, отрадем с кати. Слушай, може да бориш! Браво! Дай ме на мене, бе! Аз срещам! Добре, Николай! Браво! Ники, излез! Ники! Давай, бана! Даша! Ще чакаме с това! Спири, Бирче, спири, бе, Афон! Чакай, чакай! Търкале, търкале, търкале! Чук! Може, Симон! Аре, участвайте с него! Барата в поля, чувак ти на гридата! Ай, двойка да бъде, шефе! Николай! Бана, чакай! Зарезна! Чувака! Тоше, чакай, ти да им кажеш! Лука!
Смена! Ники Джужари. Добре. Симо имаш. Точно да. Димон, без стойки, моля ви се. Аре, кой ще часа? Можеш? Хвала там! Алло! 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 Ал
Goni, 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 goni! Pazi, pazi ja! Dobar je sam! Bravo, Tuče! Brzo, brzo! Bravo! Така разбирал. Ти си банах. Сам. Кой мърда? Кой мърда? Удари, играй. Слизи, Адо. Адо! Адо! Пари, гай, сам, сам. Браво, бе! Няма нищо, играй. Сега си мече хората, не гледайте токста. Чакай, Адо! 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 Сам! Не всички, тримата! Аде! Не, назад! Двама, трима стана! Двама, не по двама! Играй, че! Нищо, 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 джудже! Хвалай, че! Хвалай, че! Добре! Нищо, нищо, нищо! Зад, зад! Зад, зад, зад! Бойно! Два! Идва! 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 Чакай! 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 Лимон иди на градата! Чакай! Абе, но пъти ще ми знаеш къде хода! Чакай, вика! Абе, оля, пич му се! Добре, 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 добре... Ти кой е Тоша? Само за лимон да ти не градата! Ма той знае къде бе Тоша! Няма нищо, играй! Не се карай, бе! Чакай, чакай, чакай! Дайте му вода, бе! Чакай, топ кола! Дайте му вода, бе! Има ли вода някой? Дайте му се изми! Няма! Ах, ти го учи в колата, бе. Адо, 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 излезе, излезе, излезе. Не бързай ти напред, е с баната с... Излезе си. Адо, браво! Ето му Мустафа сега, бе, мана! Бана! Тиди! Лопче, ге! Нищо! Нищо! Нищо, нищо! Браво, браво, бана! Чивай! Браво, че! Иго е, браво! Браво, браво! Адо! Нищо, прибираме, айде! Спортера жив ли? Я не гледаш въобще топ. Или гледай гърба дясно. А, наши. Някой да среща ли? Това на топ. Много горе. Сам, сам си. Банята! Тук има на право сам човек. Поплява има сам. Браво, Теодоре! Нищо, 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 съберете са! Браво, Бана! Добре, добре, спокойно. Мари,
Че, дай бъде. Хайде. Ари, грайте сега! Идва Дже! Браво! Добре, добре, браво! Това срещам, това срещам! Кош е там? Симо! Симо! Всички сме там, бе! Ди не идва на гърбо! Пак ще ги тужи! Няма нищо, бе! Приберете се! Пуска зад топ, тайде! Кой ще е гредата? Гредата спорим! Дига кой! Отстъпай! Пошелял! Браво, бе! Де бърза! Подайте я, Симо, подайте я! Бана, подайте я! Мути, върни я! Моля, джето ти излезе. Вики, в старата чули? Да, да. Това не е ли удари? Чакай, Добре, добре, Мустафа, добре. Де бърза. Браво, чета! Браво, слез! Остани, бе! Опа, си, бе!
Има 30 секунди, да знаете. Давай, Няма нищо, фал, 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 давай, играй. Само Мустафа! Чакай! Мути, дай на дясно! Съберете се, бе! Дай на дясно! На дясно! Добре, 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 добре! Давай, давай! Играй, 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 айде! Няма нищо, няма нищо! Гори, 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 гори! Играйте им че, тайли. Няма нищо, играй! Браво е! Много хуб! Ай, хората, хората! Се не бъдем веднага! Оп, чувак! Адо, оп! Бана! Икай, пред човек! Чувак, бягай! Добре.
Гол центъра е твой, център това е твой човек. Добре, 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 мче там. Той така правиш на какво са. Няма нищо, няма нищо, няма нищо. Браво, се е преди ти. А тук е майна! Какво сте разправят тия, майна? Но пак ще ги лаха. Може се спитяваме повече. Това е нещо нормално. Саме! Браво е! Без фал! Браво, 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 браво! Няма нищо е, трудно, трудно! Върни на точно! Браво! Симо! Смя не иска ли някой? Симо, нисе ли га вече, сега ще изкарам веднага и палячо. Точно! Е, в гуменото миче! Чувакът сам, байкуй! Ти си сам виждал! Как те изкарам, ти си магиот, ти го чуваш! Симо! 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 Как сте легавиш да дожириш дърва? Изкарай го! Продължавай да се легавиш! Ай, засвизате го това! Бах ти! Е, калитар! Мари, тръгни ти малко, е! Кво гледаме от близко това мач? Браво, Николай! Браво! Е, сега разиграваме! Точка, изнася! Може! Нищо, няма нищо, няма нищо, чудесно, чудесно! Събирай, събирай среда! Стои ме! Стои ме, той запасни да ме! Кой да е това? Върти на друга страна, бана! Мокта е! Опче, от идва! И по отзад! Може ли? Да, може ли? Дама на страна! Опа! Ники! Пас! Пас! Няма нищо, няма нищо, прибирайте са! Добра, добра, ей! Събирай! Чувак ляво! Чувак ляво! Лимонът го видиш! Лимонът дясно! Чувак, нема ляво! Ай, сега Няма нищо, няма нищо, няма нищо. Чувак ляво! Чувак ляво! Ти ще бъде! Да, да. Пазя! Смяна! Любо! Ей, бана! Бана! Той пустак е! Брато ще! Браво, Фола! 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 Браво,
Колко 44? 34. Любе, любе! Любе! 34, 50. Дай стъпи малко, бе! Нека колата само остане, бе! Движение! Дай го! Много гоп! Хайде! Пак! Зимай, зимай! Пусти я! Пусти ти се! Сам! Лице! Не! Добре! Добре, ама! Явна! Симо се ляд, чего ти смусти? Чего ти ляд, смусти? Смисто, чего ти? Добре. Адо, затваряш паса в средата сега! Никой няма тук от тази страна, празна е! Адо е, трябва тук празна е! Дърпай не сам! Адо, влизай в центъра! Не, Никол! Право, че е! Дойде на специална визита, само за една седмица. Чух заместник на Ангел Ди Мария. Чух на Лао. Значи Ангел Ди Мария и Фалкао. Това са най-посрещни с момента в Висшата лига. Футболисти. Спърли!
Стоян, стой центр, раз. Дяху паса! Дяху паса! На гърботе! Тебе! Влизай, Стояне! Отзад, чужето! Може! Перфектно, амо! Браво! Е, той е вратаря, избами, бе, мое. Браво, мое. Си откъде е тази техника? Тя не мисли, тя не гардира човек. Откъде е тази техника твоя? Жоро Слава. Жоро Слава. Браво, че! Стояне назад, бърз! Много силна школа. Добре, школа. Жоро Слава. Браво, дюже! Стоян Мач. Това е нюха към гола, е! Браво, е бомаш друг на майна. Ще видя ли го стоян? Вече е 10 такта. Беше го. Беше е скарал, е. Виж кога тръгва. Нике, виж как се скарва. Да, видя, видя. Браво е кола! Пази я кола, пази я. Ай, да знай, не? Играй, бе! На цялата тъпка, бе. Не бързай, бързай. О, вършен зад, няма. Стояне, стояне левия, срещи. Няма. Айде. Петна е нуля. Браво. Пади, пади. Браво. Няма нищо. Браво. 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 Това лего физи на това, е. Още! Не бързай си! Браво, е! Браво, е! Ваш ли преди? Лимон! Лимон, върните отзад! Не спеем, ще играе отзад. Зад съм аз, бе! Стоян, застари отзад, си бежит! Това се вземи средата. Отиди, дайди в карама. Ба, няма нищо да гол крак е вече. Браво, Муска, идеална, браво. Браво, кой е тук? Не, ще Муска играем, дай. Браво, е, тъше. Браво, браво, браво. Да, че ти ще останеш ли? Васе, нямаш ли вас решение? Браво, Васе! Браво, Васе! Днеска пак добре, не имаш добре, не си да. Дай, дружето, ари бе! Васко, искай, Васко, ето дружето! Без вас ще ще гадели, бе. Я не искай! Я не искай! Нищо, Васе, събирайте! Добре, пак ще да! Браво, Васе! Дай, Васе! Браво, Васе! Браво! Без фал! Пази я! Браво! Няма нищо, няма на сири, давай, играй! Сам! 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 Добре, добре, добре! Браво, Муска! Още малко можеш да влезеш! Добре, бе, Тоше! Няма нищо, няма нищо. Добре, айде, айде. Няма нищо. Мълчете, играйте, бе. Браво, Тоше. Да, бе. Няма, няма. Ще сте разиграйте. Съд малко чакал блюк някой, ще пара ли? Бана, аз съм сидел от 15 минути. Мярите, аз вам вам чуй. Ако не е бият силно, да е бият силно. Браво, Стояне! Не е бият силно, има силно. 15 минути, в този порен момент. Игра той, аз играх. Слушам гаса, е така, слушам. Къде е? Ай, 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 бягай! Васе, отпуснат си, Васе! Не мога! Браво, Тоше! Смяна! Димо, иди! Какво няма? Да си знаеш? Аз тук смяна!
Не, ти играй, играй, сега ще сменим тебе, играй. Баната! Сам! Сам пазим. Пазим. Добре, Мустафа. Бенко, къде е? Това се беше. Добре, Тодоров, добре. Бана, остан. Сам! Стой там, Васко, стой там, Васко, стой там! Дай му, Тошо! Сам! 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 Вива се! Нищо, добре, Васко, бива! Нищо! Скарим нищо, ари! Браво! Браво, Тошка! Браво, Тошо! Васко! Да, вратаре, те знаят, че там ще... А, не, аз трябва там! Ебаа! Браво, бе, Чинге! Да, където си какви е пантера! Браво, Тодоре! Пази я, пази я! Играйте, играйте! Дома сте! Баната! Пази, браво! Нищо, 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 добре, добре, добре. Нищо, нищо. Горе! Васе, Васе, Васе! Васе, Васе! Овен Васе! Браво! Браво! Се отрепиш, но се става. Няма, няма, тя трябва да бъде. Не, не, влиза, аз мога да скарам мостта. А, верно, че можеш. А, браво, нищо. Ей, не се отпускайте! Браво, Тошко. Браво, Тоше! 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 Браво, Браво! Безфал, безфал! Играй, браво, Сирка, играй, играй! Браво, браво, затвори бана! Добре, браво! Браво, Тодоре! Браво, бана! Няма нищо! Ники, дай! Играш на мача, вратаря! Влезе, влезе! Муска, влезе! Влез на гридата, ще дойде да вкара лице! Не може, там човекът е затворил! Гледай задния! Отиваш на гредата, дава ти и ти я вкарваш. Няма нищо, айде! Сам, сам! Много хубаво, много хубаво! Ицо, вадя там, вадя! Там ли ще, али пустете? Али, муска, муска! Браво, чека! Браво се! Сам! Няма нищо! Браво, емчета! Браво, Юрио! Муки, внимай! Стой там, стой там! Стой там, па! Вата, какво е една смяна? Дясно! Влизай! Влизай! Пробай го! Ай! Да, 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 Чакай! Бърля! Слушай, бърля! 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 Бърля!
Аз не ще имам по-добрин си младо си. Няма нищо. Браво, браво! Добре! Отваряй, отваряй, обаче отваряй!